Какви лекарства могат да приемам през периода на бременността? Всички лекарства, които приемате, могат да достигнат до бебето ви през плацентата. Четете внимателно листовките на всички лекарства без рецепта и се посъветвайте с лекаря си преди да приемате каквото и да било лекарство. Ако приемате лекарства за заболявания като епилепсия, диабет, заболявания на щитовидната жлеза и други, е важно да се консултирате с лекаря си. Ако смятате, че може да сте бременна, най-добре е да се консултирате с него още когато запланувате забременяване, тъй като може да се наложи лекарствата ви да бъдат сменени през периода на бременността.